В момента в дома полагат грижи за 5 деца. Идеята е цялата апаратура на отделението за недоносени бебета да се измести в болницата, след като в предвидените за това помещения бъде направен необходимият ремонт. Според решението на Общинския съвет, домът трябва да бъде закрит до края на годината, но окончателното решение за това ще бъде взето на заседание на Министерски съвет. Нямаме териториална възможност да обособим такова отделение. Причината да нямаме такава териториална възможност са споровете с комплексния онкологичен център за собствеността на 9-ти етаж в хирургичния блок. Говорих с кмета на община Русе, господин Стоилов, и му казах, че независимо от това дали комплексния онкологичен център ще се изнесе или не, ние ще вземем бебетата, защото това е ангажимент на болницата. Надеждите на всички са, че персоналът от дом майка и дете няма да остане без работа. Възможно е служителите да бъдат поканени в новоразкритото отделение. В него, както и досега, ще се полагат грижи за недоносени бебета до достигането на необходимите килограми и състояние, за да могат да се приберат вкъщи. Услугите, които ще се предлагат в сградата на социалното заведение, след като недоносените бебета се настанят в многопрофилната болница за активно лечение, ще са насочени основно към деца с увреждания.